Ще има доста къщи изгорени без в момента. Трагедия. Такова нещо не съм виждал. Всички пожари участваме, такова нещо не съм виждал. И ще гори още един месец. Горе гори дъб на 560 години, който е дъб и ще запали всеки момент и черквата. Няма вода, няма... Дойде пожар, но просто не може да го гаси, защото той гори отвътре навън. И в момента да е на метри от къщите. Трябва хора и вода трябва, и пожарна трябва, защото ще запали къщите, са просто на метри от къщите огъня. И да бъде на 560 години вековен дъб. Колко близо до тези къщи е огън? На 10 метра. На 10 метра. Буквално 10 метра и пада и се сличат огромни клони. 8 часа въпросът беше, може ли да помага някой производителите да пазим някакъв? Защото имаме система. Няма възможност, няма. Събираме доброволците и ги отвеждаме. 8:30 сутринта отриваме вече. Има пожарна, която седи и просто чакат да изгори къщата и да си прибират. Иначе няма как да стигнат. Просто е невъзможно колата да стигнат там. Каквото можаха да с маркучи изгасиха. Мисля, че локализиране пожара по отношение на селата, да не се разрасне. В гората в момента е борбата да се спре. Над 7 пожарни са на терен, очакваме още пожарни. Поискана е подкрепа и с хеликоптери, и с самолети, дори от съседни държави, така че всичко каквото трябва е направено.